Здравейте, аз съм Шерох Хекс, както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и пичове, честите нова година на всички, надявам се да сте си прекарали чудесно. А сега е време да се захващаме в това видео, ще тунинговаме една кола. Може би помните, или не помните, излязоха две нови коли и аз тунинговах само една от тях. Сега, пичове, е време да вземем ето това бебче и да отидем да тунинговаме и него. Така, качваме се. Като цяло, то не изглежда кой знае колко красиво в момента, но повярвайте ми, това нещо ще стане адски красиво. Така, почти сме тук. Трябва да внимаваме, че е снежно и малко се хлъзга. Колко? 300 ли ще ми искаш сега за репера? Я да имаме, 300 май ще ми иска. Той винаги толкова иска и 215, добре, днеска е по-скромен. Армор на 100%, брейкс на 100. Така, то не са 100, но се тая. Визиваме Air бъмперите, слагаме отзад. Енджина много я... What? Чакайте бе, защо са толкова много... Вау! Охо, добре, добре. Така. Леле, ей така е много яко, ама и така ще го направя. Така, така... Мали, това ще стане много добър зяр, така. Това често казано... Не знам, не, така си е по-добре, така си е по-добре. Скоро няма да го пипам, лайтс, естествено, че... Една, освен това да слагаме неони. Нека бъде криво. Това го имаме плейта. Нека бъде този. Преспре, о, не са на промоции, така ли? Добре, супер. Харесаме някакъв цвят. Не ме бива много в подпирането на цветовете, но може би ултраблю ще му кожа. Или рейсинг. Не, ултраблюто ме кефи. И е, това ме кефи. Даже дайте така брайт грин да го направим. Емблемата, не, няма кой да слага. Чекайте. Е, прайм... Защо има само primary color? Аз кога няма secondary? What? Права не имам. Скъртста, оу, добре, правиме още по-готина. Спойлер ще и добавим. Леле, това ти огромен спойлер. Да, чити уинк. Размишън, естествено, рейз. Турбо и с турбото вече когато ще те полети. Уилс. Уил тайп, нека бъде спорт, естествено. Хром. Пръстен адски много пари за тия глупости, но... Мата ми трябва да изглежда паващо. Така, такава не мога да изложа добре. Ерс. Тук има. Смол крио. Друго май няма, я. Windows, за така. Добре, затъмняваме и прозорците. И сме готови. Пичове, понеже, не знам защо, не ми даде да отида при оня. Дойдох на летището, за да тестваме тази количка, да видим колко ще развие. Така, понеже на улицата има доста коли и ще им пречат, а в момента така или иначе е снежно и мисля, че няма да успея да развия максималната скорост на колата. Така, ставаме ето така. От вътрешната страна, тук поне се виждат числата и газ до дупка, да видим. Колко ще успея да вдигна? 80 мили. 100. А давай. Айде, то мина! Алелуя! Еми, пичове към 120 мили. Вдигнахме.
Защото много от вас ми правят забележка, че казвам километри. Да, казвам километри, ама все тая е какво това, че е мили. Просто не ме интересува. Важното е, че виждам, че са 120. Така. Еми, доколкото гледам тази кола, не знам, аз вече забравих другите колко развиваха, но колата си е доста бързичка и ще успея да се опълчи според мен на останалите коли. Може да напишете в коментарите вие какво мислите по въпроса и съответно да харесате този клип, ако ви е харесал. Ако сте нов, може да се абонирате, за да не следите всеки ден. И благодаря, чак с мен, ще си мисля клип. Чао!